Добре дойдовте в Squid Game в Roblox. Леле, дечке, малко тук изгубих заради ще ми закочи нещо и ме заеба. Но, поен тук, че валяки се бутаме само, няма везе, ако има там некой, дай да видим кой ти поведе. Ма джаби там не води се. Ако дойде некой со мене, айде. Или никой. Досадно ли ви е, бе? Ако ви е досадно, дойте вака. Не везе, дечки. Мия си игра со играчките. Хайде, дечки, леле. Дали вайке да? Лева, ще да си имаш пиво си женско. Ти гледаш ме на YouTube, ако ме гледаш, дай да, нема да те тепам, ако не ме гледаш. Ако не ме гледаш, дай. Много се събра, брат! Много! Добре, бъркам се. Не ми го, не искам да му го правим профила. Значи... вай го мална. Нали го стреля, да се откажа. Всите се откажат. Леле, тук ти се пущи на музика. Слушайте само. Кажай ми дека ти се пущи музика, види, леле, дечки, колко луги сме, те са, или повече мога да са. Не, може са повече, ама си идам на различен свет по 50. Имаш 30 секунди, 29, 28. Еве, ако сакате, со стрелкава те уште не се разбират, ако кажем малус. Со стрелкава имате, така уште колко секунди? 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Сега се пуштих, дечки, сега не бира дали да видим фронтмен плеер, како трикула на всяка нещо слично такво, сега имам тамо, не знам защо, я там си го правим, али тук не съм го правил никогаш. Ек се движим до тогаш. Леле, сега ќе почне да бива. Видите. Немай некам да гранка. Плеер съм, брат, отлично. Бегам на френмен, бегам на гард. Леле, брат, намен моди. Повеќе намен моди повеќе за да бием плей. Знаете? Добро, бе! Шо ви е, брат? Че изгубам заради вас, па. Айде, бе, брат. Шо ти? Не чекай. Не е смешно. Ever met? The green light. Then again. Ако вие гардите не бутнат намерно, за да не убият, иначе това няма да бие фейк, няма да важи. Това ще важи дека се поведе. Снимали убаво, снима убаво, дечки. Или цакам на 100 секунда више да ви я мразим. Леле, за колко малко. И аз след 100 секунда на 101. Лего. И 100-та беше още такова беше влиза. Има още 24 секунда, 23, 22, 27, има още 20 секунди. Ей! Дечки, я предоставим видео. За те ще го гледат отпусни. Предоставим видео. И после да избършим нещо много повече. Ова апликация е много по-добра. Затова. Видите, на древо на гранкиве се качва. Що смия, брат? Господин Дирим, гледайте, живото си. Колкам по гранки, видите. Съм за гранка, сега те молам. Я нямаше, не покъде ме. Я си го поминава. Има още 50 секунди, брат, видите. 50. Леле, те молам. Тук не съм молам. Фала ти, брат. Видите сега. Видите, дали кой се фала. Не ми дава да има тук. Ау! Не. Сега
брат, знаеш. Чекай, че имам натака, па натака. Леле, върна 100% няма да го победам, само веднъж колко победи. Само веднъж. Минигейм, да комплект, па не е баш минигейм, много дълъг гейм. Не, дали тук ти ми кажа? Няма тук да ми застава. Сега тук кажа кай трябва да имаме. Сега во само да го поправим. Yes, права. Когато ми застанете, лъгът. Да малам. Не. Значи тук и по-натъка. Не. Тук и по-натъка. Не бе, тук и какво? Брат, тук и какво мислиш? Не. Тук. Дай, брат, дай, вземи го. Не, защо какво са? Не, беше баш от права. Може от четвърта, пета, не знам. Сега трябва вие да ги запамтам. Всеки видите како трябва да ги запамтам. Да ги запамтам и да ги притиснем. Ако е по-гъшно, нищо не те трябва. Не видя, валя това. Валя, вла, беше да! Запамтия, не видя. Вла, кола. Ако направи така, значи съм помина вла. Знаеш колко те е лесно? Само тук трябва да... Шля, много те е лесно. Тук. Ау, не се беше секава, мама. Ти пробвам. Всеки ми дай много. Вла. Даро власет. Во го помина. Мисля дека следно. Сега спин прогрес. Колко бързо може да го направим. Трябва спин прогрес да иде. Зеленото. И няма много секунди, бе, не съм... Валеки ума. Леле, аз играйте с колачета първо го направих, ама това ще снимам, за жал. Бидейки... Не, това защо. Нещо, ако се за мен съм сигурен. Бидейки сега за видеото трябва много работи да ги направиш, да не кучат, така знаеш. Айде бе, направи се, имаш 40 секунди. Айде, брат! Айде, брат! Прави се... Дес, ама в джаба ми е, бе. Във всеки визгун. Чекай, бе, да го взем тик. Брат, не ми прави тъта, брат! Какво да ти го направя, ако ми правиш тъта, брат? Не. За мен трябва да... Брат, леле, играйте, брат, дай ми, брат, цел екран, бе, брат. Ай си, бе, брат. Леле, готов съм, леле, брат, браво. Готов съм. Дай ми да бегам, брат! Ти скокам! Готов съм. Че имам видеото колко минути. 8, 9 сега. Оти, дечки, мислам дека е време да застанеме, бидейки, чекай, само ќе се изключи. Така да, чао!